Здравейте, хора, това съм пак аз и това т.е. Васил Пенчев. Истинското ми име не е така. Моето име няма да казвам какво е. Пламене, айде добре. Има много нови неща, които са се случили. Например, излезна нова версия 0.15. Имам нов скин, ще започвам нов World и дър. Между другото, аз го започнах. На него събрах само много дърво. Ето 40 дъски и 3 необработваемо. 7 санд и такива глупости. Аз даже съм на безлюден остров. Сигурно вие знаете как ще го нарека. Добре, значи и само да ви кажа, че не съм спрял да снимам епизоди, продължавам си, защото някои само ме питаха кога ще направиш епизод, кога и такива простоти. Така, сега, първо, чайте само да увелича звука, да включа чудовищата, ей така, да си направя една кирка, ей така, май много силен, така, и само доколкото да оцелея тук, да си взема ресурси и отиваме да търсим нов остров, защото на това няма как да оцелеем. Първия ден просто ей така ще си оцелеем. Така. Събираме още малко кабелстон, отиваме за храна. То даже май скоро ще се стъмни, защото аз почнах преди горе-долу 5 минути да събирам дърво и такива простоти. И така. Сега, относно имам и ново име, Shadow, което вече така може да ме наричате. И така ще ме наричат и хората, които с тях снимам клипове. И такива неща. Сега, може да напишете в коментарите какви игри да играя и такива простоти. Сега. Лодка. Да бе, там. Защо не мога? То. Правим една лодка и един мъничък чет. Ето вътре да си сложа нужните неща, с които ще оцелея. Сега клиповете ще бъдат къси, няма да са дълги. Само да знаете. Защо? Сигурно се питате защо. Защото първо няма много място, а и вие искате да правя повече клипове, нали така? И знам, че не ви е много удобно като изгледате този клип и веднага да превключвате на друг, ама нямам какво да направя. Сега отиваме за храна. Да се молим да падне някоя ябълка. Така случайно. Скоро ще почна да огладнявам много. Така. Почваме да търсим. Между другото, сега ще го спра за малко. И ще го пусна, когато свърша да търся ябълки. До скоро. Здравейте отново, ние на ябълка не открих и видях, че тук няма нищо за ядене. Поседих още няколко дръвчета. Точно тук пред къщата. Този епизод ще започваме да търсиме нов дом. Така. Първо ще направим едно нещо. Така. Сега почваме да търсим там, където е по-дълбоко. Сега, между другото, ако не знаете как да ни потърсате, аз сигурно ще се казвам. Аз още не съм го обмислял. Смятам, всъщност не знам. Между другото, сигурно се чудите защо се казвам Shadow, а пък канала ми не е така. Всъщност нямам представа. Просто нямам представа. Охо, колко захарна тръстика ще ме да оберем. И ето, открихме нашия world, където ще оцеляваме. Така, чакайте да си паркираме лодката. Ливбот. Кога ще ви се покаже?
Yes. Сега събираме захарната тръстика и смятам да убием няколко прасета и да завършва клипа. Така, до края на клипа ще се опитам да измисля как да се казваме. И да ви кажа едно нещо. Никога не правете дървени инструменти. Винаги каменни. Винаги. Така, сега отиваме да убием прасета. О, много съм гладен. Всъщност, я чак ще ви пусна малко яка музика. Ще се върна след малко. My sister's only love to me. I don't know how it feels so rob to me. I gotta check myself before I get what I want. But I just know what I thought it was. And you know I gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my then I get caught out, and I'll be falling all the way down. Turn my head and shut my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. 'Cause if I don't walk, I keep messing around, and I'll be falling all the way down. To myself, leave while I'm still strong. Don't look back till I'm 10 miles gone. And when the road stops, I'm gonna keep on until I end up in the place that I belong. But the pressure's pushing me back again, telling me not to pretend there's any use even trying to get you out my head. So I lift my feet off the ground and I'm gonna walk right on. Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught out, and I'll be falling. Turn my head and shut my eyes. Doesn't even matter if I'm wrong or right. 'Cause if I don't walk, I keep messing around, and I'll be falling all the way down. Won't get caught in the old side trap. Run away, never come back. No way, I'm going down like that. No, no, run away, run away. Oh, I can get caught up again. No way, no, no. Gotta slow up, gotta shake this high. Gotta take a minute just to ease my mind. 'Cause if I don't walk, then I get caught. I'll be falling all the way. I'll be falling all the way down. Shut my eyes, shut my eyes. И здравейте отново, надявам се да ви е харесала музиката. Това бях за този епизод. Абонирайте се за мене, харесайте ми видеото и до скоро.